Прелюбопитна новина. Продължаваме с една тревожна новина. Саше, ти си там, за да ни покажеш алпиниста ни Боян Петров, който е в неизвестност от няколко дни. Това казва съпругата му, нали така? От няколко дни е в неизвестност, но едва преди минути излезе новината чрез пост на съпругата му във Фейсбук. В неизвестност е от няколко дни, както вече казах. Радослава Ненова е съпругата му. Чрез той поза Фейсбук в не съобщава 8000, нали, как така? Той тръгва да изкачва поредния 8000 Шиша Пангма в Хималаите, когато времето рязко се влушава. Най-рано утре ще тръгнат да го търсят, тъй като времето явно в момента не позволява. Да, спасителната акция е възможна най-рано утре. Тя пише в поста, че поддържа постоянна връзка с екипа. И се надяваме да ни информира своевременно какво се случва. Надяваме се с добра новина да е следващия и пост. Стискаме палци. Невероятен е Боян Петров и чакаме това да е поредното му постижение успешно към така ще бъде, на този 8000-ник. И аз на вас казваме чао до утре в 9:30. Чакаме ви на кафе.